Готови за разходка? Да! До... И как чула са дойде ли? Едно малко паркче. Да. Какво си хапна? Какво хапна ти? Ето ни всички от групата и Яйке с нас. На разходката. Да. Супер горещо време. Да, и хубаво слънце. Хубаво слънце, да. Да. Слагам в проходилката, вадиш я в леглото. Този отива до леглото и опрете. Вика го! И ето ни групата. Движиме се. Ето ни. Малката градинка. Тиха и спокойна. Само за нас. О, страхотно! Да. Къде е Софи? Ага. О, Люля ме чейс. Да. Оп. Този Чейз бе, той живот си живее, нали? Прекрасно му е. Харесва му така, нали? Да. С децата е интересно. Е, как при Леля е много добре при Леля. Оха, очилата заминаха. Рисково се получава. Чакай да разгледаме копчетата малко. Какво, Софи? Айде, люшкам те. Силно. Силно. Седни назад и си вдигни краката. А, така. И сега ги люли напред-назад. Люли напред-назад, силно. Засилвай се сама. А, така, давай. Мърдай ти кака постоянно. Давай. А, така, сама се засилвай. Браво. Давай, давай. Ама дръж се. Дръж се и се засилвай сама. Да, така. Айде, кой се е научил да се люлее сам? Давай. А, така. Браво. Дръж се. Как хубаво се раззеленили тук дърветата. Много приятно. Липсваше ни тази топлина. И ето го и Яйк. И за него топлото време е нещо хубаво. Забавлява се и той. С разни клечки. Има си занимание. Не скача. Айк? Айк? Какво правиш ти? Хоп! Охо-хо! Хап-хап-хап! Кой ти подскача така хубаво? Кой е ревля? Кой е ревля? Хайде на люлката реблята! Хайде на люлката реблята! Айде сме ние, айде! Къде си ние? Къде
Хайде. Тръгваме. Тръгваме ние леко, леко. Така Софи бута количката. Бута ли така Софи количката? Да, Daniel Tiger. Tiger is that you roar. Какво значи? Значи roar. Хайде. Движиме се. Движиме се, движиме се. Прибираме се от разходката вече. А ти ме нещо? Ще обядваме, ще спиме. Не, не ще спиме. Ти не, Пепи ще спи. Да. И ето след разходката малко хапване и какво е това? Едно постно кекшче с орехи, стафиди, няма яйца. От моята малка дъщеря подарък и сега си хапваме вкусно, вкусно. Страхотен вкусен кекс с много, много орехи. И най-вече здравословен. Това е най-важното. Бебето спи, ние сме на балкона с Софи. О, колко е хубаво, нали? Екстра така се живее, нали? Бебето спи и сега не ти пречи. Нали, не ти взима играчките. Да, много е хубаво. А пък голямата ми дъщеря ме изненада с домашна коприва от Банско. Така че сега започвам приготвянето и първо я попарвам бързо и след това продължавам по рецептата. И така, първата вода, в която попарих изчистената и хубаво измита коприва, я изхвърлих. Там само беше леко попарена копривата и вече я сложих в гореща вода, да поври не повече от 5 минути, след което ще започна с нататъчното изпълнение на рецептата. Все пак ние копривата не сме я брали, собственоръчно купена е, затова искам хубаво да е измита, изчистена, хубаво попарена и след това да продължа да правя копривената каша. Ето така ври копривата ми, 3-4 минути и я махам. И оставям бульона да изтине, а изваждам с една решетъчна лъжица копривата и ситно с ножа я нарязвам. Не пасирам, нарочно, нарязана ситно на нож, а бульон оставам да се охлади, за да мога след това да продължа като запържа брашно и започвам да разреждам с изтиналия вече бульон, за да получа каша. Ето така, сега вече си изваждам копривата. И след това ще остане само бульона, който ще оставя да се охлади. Седената коприва сега наситнявам с ножа. Не искам да я пасирам, защото така текстурата е по-приятна, когато се консумира. Не е съвсем каша, усещат се леко малките листенца на копривата. Просто я наситнявам с ножа по този начин. Това са два пакета коприва, но виждате, когато се попари, леко се свари за 3-4 минути, какво количество остава горе-долу
две шепи. Но тя дава необходимите си полезни съставки в ястието, макар и в такова малко количество. Ето това е така. По този начин сега го отделям и ще започна с запържване на брашно в олио. Ето сега на нагорещен тиган слагам олио. Сега ще прибавя така 4-5 супени лъжици брашно, което ще запържа. Айде 6 ще бъдат лъжиците, което ще запържа в олиото. Ето така, този начин запържвам. След което ще прибавя червен пипер. И после ще започна да прибавям от изтиналия вече бульон, където е сварена копривата. До златисто се запържа брашното. Докато започне да мирише така приятно, сладко, на запържено брашно. Ето така, по този начин, така изглежда. На по-слабко тло, за да не изгори брашното бързо. Прибавим червен пипер, около една непълна сотена лъжица като количество, и запържвам тук също с брашното. Отдръпвам от огъня и с вече охладения бульон сипвам по-малко и разбъртвам, но не върху горещ котлон. Бавно. Разбърквам. След което ще върна в тенджерата, където ми беше бульона, и вече с цялото количество бульон ще разбъркам това запържено брашно с част от бульона в него. Целта е да няма такива топчета от брашното, сместа да се получи гладка. Ето така постепенно. И сега ще добавя и останалото количество от бульона, но вече в тенджерата. Сега връщам тенджерата на котлона. Ето ми го изтиналия бульон. Връщам го в тенджерата. И това, което тук сме запържили, разредили с част от бульона, връщаме в цялото количество бульон в тенджерата. Ето така. Разбъркваме ритмично. Котлона ми още не е загрят. На по-хладен котлон правя това нещо, за да не се получат такива топчета от брашно. Ето виждате, абсолютно гладко е. И сега ще го засиля котлона, за да може да поври вече с брашното запърженото и пипера. Също ще прибавя и вече нарязаната на ситно коприва. И сега прибавям, ето така, нарязаната коприва на ситно в това нещо. Всичко отива в тенджерата.
разбърквам. Ето така. И сега вече ще засиля котлона, за да може тази смес да се сгъсти. Да клокне 5 минути и да бъде готова. След което ще видите как ще продължим. Става интересно. Така, посоляваме естествено на вкус. И котлона ми вече загрява. През цялото това време аз трябва да съм до него и да бъркам. Това не се оставя да къкри само. С непрестанно бъркване, бъркане, докато се сгъсти и получим необходимата консистенция. Ето така, по този начин, като клокне, ще го остави още 5 минути така и ще го дръпна от огъня. Така, също съм си приготвила около 200-300 грама сирене и 4 яйца, но моите са много малки, е с размер, затова са 4. Обикновено 3 яйца са абсолютно достатъчни. Те ще бъдат прибавени, когато сместа ми се сгъсти. Прибавям и дърпам от огъня. Прибавям натрошеното сирене и яйцата така, както са цели, и разбърквам в самата смес, за да останам така, като на по-едри къщчета. И веднага след това отдръпвам от котлона. Ето каква гъстота ми се получава горе-долу, като боза, така да кажем. Просто още 2 минути, общо 5 минути след като клокне, с непрекъснато бъркане я държим на котлона, за да може брашното да достигне пълна готовност. То все пак ни е запържено, но и така по този начин. След което ще изключа котлона и ще прибавя натрошеното сирене и яйцата. С непрекъснато бъркане и отстраняване от котлона. Ето ги сега яйцата ми, само ги натискам така, без да разбивам, и директно ги пускам в тенджерата. Ето така. И разбърквам. Просто трябва да останат на по-едри къщчета, не да са разбити яйцата. Ето сега ще го оставя да клокне съвсем леко и го махам от котлона. И ето количеството на чесъна, който слагам. Това е пресен, млечен чесън, не е с остър вкус. Ястието е все още горещо, което значи, че вкуса му ще се убие. Няма да е абсолютно силен и остър. Разбърквам и похлупвам. Ястието ни е готово. Ето това беше. След като преседи похлупено 5-10 минути да се овкуси, освои вкуса на чесъна и да се съединят всички вкусове на ястието, може да бъде сервирано. Това беше една здравословна каша от коприва. Абсолютно апетитно, вкусно, здравословно, да ни е сладко. И ето около мен кипи игра. Вихрят се страсти. Една кака, която много се забавлява с бебето. И горе-долу това беше нашия ден, слънчев, пролетен, с разходки, с бабин дом и много забавно с моите малки дечица. По-нататък още. Благодарим ви, че ни гледахте днес. И за днес чао, чао. Софи, да кажем чао. Чао. За днес чао. За днес чао. Чао, чао за днес. Чао, чао. Благодарим ви за гледането. До следващия път. До следващия път.